Здравейте хора, аз съм DJ Александров. Както виждате, това е първият ни епизод на Minecraft X Danger. И, значи, хора, със самото спаунване ни спълна до това малко селце. Значи, честно ви кажа, хора, аз тук няма да живея. Ще си направя тук някъде къща, защото айде тук да живея тук някъде. Но трябва да внимавам, защото ще правя страшни неща. Тук изглежда хубаво. Ще почваме. Тук при нас трябваше да дойде DJD, но нещо Майнкрафтът не му се пусна. Както виждате, тук изписа Danny joined the game. Това означава, че може и да дойде, но ако не му изключи пак, значи ще бъде чудо. Защото... Мале хора, ние сме best fail ever. Хора, ние сме best fail ever. Хубаво. Но от тая гадна мина излизат страшни мобове. Се напая, знам какво са страшни мобове. Да, хора, сега може да бъде малко скучно, но ако искате, абонирайте се за нас. Както виждате, DJD продължава да си играе с истинското име, но него лично го бъркате, не му се присмивайте, моля ви. Това е първият път, който снимахме. Това е първият път, който снимаме, защото аз си направих YouTube канала вчера. Както виждате, графиката не е много хубава, но защото докато ни докарат това да е новата... Как беше, хора? Как беше това, хора? Но и снимачното чудо, че сега ми излезе от ума. Много смешно. Снимачното чудо, де. Но докато... камерата, де. Но докато докарат... Значи, браточки, ще отнеме много време. Аз пък къде се заерам, па и аз с дърт. Да ставам дърта дядка, значи на 50 години съм. Да скоци, така малко и на пручка. Така малко. Да един киркич. Един мечкич. В Golden Sword е манго. Баре тук си остава крафтинг тейбъла. Значи хора, ако се абонирате, аз, DJD и още един приятел, ще стримваме утре към 4:30. Ще стримваме на Minecraft X Danger. Поредицата може да продължи до когато вие искате. В коментарите ще кажете до кога искате. Да, сега не съм дошъл тук само за да ви разправям. Изтеглял съм няколко мода. Играем за сега с NKP Master, защото ми писна защото няма как да излизам, нали, от Майнкрафт, па после да си търся света. И затова направя с NKP Master, иначе аз и DJD по принцип играем без NKP Master. Та сега да ви покажем модовете Game Creative, Dirt. Така, хора, значи версията, на която играе 15.0.15.1, както виждате, тук имаме фойерверки и яйце на Тирекс. Та, хора, имахме малко прекъсване заради че един приятел ми звъня. Така, както виждате, държа един стик. Но този стик не е обикновен стик. Когато натиснете на земята, вие ще почват да валят диаманти. Това е много полезно за survival, защото и на survival геймите никога не се изчерпват. Така, значи следващият мод е Animals Bike Mod, което означава, че може да се возим на... Примерно, айде тук е един вилиджер. Тук е манго.
Сега че ще прибия с тази поръчка. То с манго. Значи. Гледай. Ще се не знае мангасарите. Така, ето, както виждате, бум, ударихме го. И хора, ние сме на вилиджера на главата. Как изглеждаме отстрани. О, мага, това е бахти дебилното. Гледайте, хора. Какво стана? Манго. Че. Ето ни, хора. Ние сме супер дебилните хора. Както виждате, то все едно съм се врязал с задник в лицето. Си едно ще му раждам беби. Значи, ще ме извиняте за това ден. Извинете. Значи, хора, трябва сега да оправим той. Се включим отново на First Person. Ще ме извинявате, но снимам от таблетът ми. Затова толкова шпега, бе. Излязохме. Сега да се прехвърлим отново на Survival и да продължим оцеляването. Така, значи, делото става. Да, тук си гледам T-Rex. Но може сега да не се вижда, но виждате тук сянката. Значи, ние сега да отидем до нашата малка скромна дупка, ако мога така да го нарека даже, защото и не прилича и на дупка даже.